Дарик. В предаването има продуктово позициониране. Спечели с Мосю Бриколаж. Мосю Бриколаж. С грижа за дома и градината. Привет на всички майстори и майсторки. Може да ви се струва, че е 10:36, но часовника показва 9:36. Време за неделната ни среща в ефира на Националното Дарик Радио. Стартира Спечели с Мосю Бриколаж в своята неделна по-дълга версия, в която освен да печелите, може да получите, разбира се, ефирно идеи за ремонта в дома и градината. На 28 октомври обаче ще ни бъде малко по-различно, ритмично и, разбира се, ремонтно. Причината е, че имаме гости в студиото на Дарик Радио, а след разговора с тях вие ще може да се борите и за самата награда, ваучер на стойност 20 лева от любимата ни верига. Аз съм Инес Павлова, тон режисьор Ивайла Дулевска. Привет на всички! С грижа за дома и градината сме тук в студиото на Дарик. Музиката, която върви като фон, не е случайна. Тя е на една българска банда Good Music Society. Ако отворите техния сайт, ще прочетете следното: нищо повече от модерен рок-н-рол, който променя света. Това основно правят музикантите от бандата с едно от най-неочакваните имена, може би, най-характерно звучене за българската рок-сцена. Мишо вокали, Бо вокали и цигулка, Васето китара, Ачо бас, Стоян барабани. Вярват, че за да промениш света е нужно да докоснеш само един човек и да му помогнеш да види своя свят с други очи. Здравейте, момчета! Здравейте! Сега всъщност обаче и на кого казвам здравейте в ефира на Дарик и по-специално Спечели с Мосю Бриколаж. Те са двама от членовете на бандата. Вокалът Михаил Стефанов и китарата Васето Крумов. Васето ли ти е точно името или Васко? Аз съм Васил. Васил. Ама навсякъде те пишат Васето и аз заради това така. Така, ако някой е слушал в сряда Спечели с Мосю Бриколаж, може би е наясно с повече по вашата тема, защото всички знаем, че музикант къща не храни. Така и от Мосю Бриколаж казват, а пък сега е време да разберем дали музикант може да строи репетиционна. Слушателите ни в сряда разбраха, че любимата ни верига направи едно онлайн реалити, което ви позволява да ремонтирате вашата репетиционна. Разкажете ни за идеята, проекта и въобще всичко. Ами, репетиционната ни имаше спешна нужда от ремонт. Общо взето беше много плачевно положението. През март месец имахме неприятна случка, обраха ни половината от оборудването от тази репетиционна същата, след което с помощта на приятели възстановихме всичко, слава Богу, сега всичко е наред, но решихме, че трябва да вземем сериозни мерки и така или иначе сложихме стабилни врати. Решихме, че като ще сложим врати, по-добре да правим цялото място. Почнахме да правим проучване на цени, на консултанти. Общо взето в Мосю Бриколаж се отнесоха най-разбрано, най-добре към нас. Консултираха ни, след което обаче се оказа, че дори и въпреки добрите цени там не ни стига бюджет за целта. Като на много хора, които искат да ремонтират каквото и да е. Да, за съжаление. Да, защото ние искахме освен да го боядисаме и да го измажем, искахме да го звукоизолираме, което всъщност се оказа. Да, и се оказа и най-скъпото. И общо взето тогава ни хрумна да се обърнем към Мосю Бриколаж и да им предложим да вземат да направим един съвместен проект заедно, те да вземат да ни подарят материалите, а ние да вземем да си оправим студиото сами и да видим може ли музикант да ремонтира сам. И те ви казаха на голямо да. Ами те много харесаха идеята общо взето. Наистина, музикант как ремонтира? По-скоро тук Васето може да каже. Той е основно изнесе. Доста интересно е някакси. Учихме се ние как ремонтираме. Майсторите на Мосю Бриколаж доста ни помогнаха. Ние така от знания, които имахме, примерно в семействата, които сме помагали по ремонт и така нататък. Не, че много опит имахме, но... Важно обаче да има ритъм и музика, докато ремонтираш. Да, не е отличен опит, така да си мисля. Да, така е. Ние
Васето беше основен играч в шпакловката. Основен майстор бях аз. Основен майстор. Ние по-скоро общаци бяхме. Другите бъркахме шпакловка, аз носих, с мене ме хванаха. Не, да, бири носих. Нашите майстори казаха задължително, като ходиш при майстор, с кафета се ходило и ние всеки път забравяхме. Кафе, обяд, вечера, бира, да, всичко точно така. трябва. Да има, да. Така че, общо взето, ремонтът е почти приключил вече. От Мосио Бриколаж наистина дадоха абсолютно всички материали, от които имахме нужда. Дори изолацията, от която имахме нужда, те нямаха на склад, но я поръчаха специално за нас, доставиха ни я. Абсолютно, страшно много сме им благодарни. И сега планираме в края на ремонта, когато имаме вече новото студио, да направим един полуизненадващ концерт. Изненадващ, защото няма да кажем кога и къде. Това е една изненада, да, за 12 годишнината на Мосио Бриколаж. Да. Добре, кое ви беше най-трудното обаче? Може би рушенето или... Тя си беше доста разрушена, не сме рушили. Имате предварителна подготовка. Да, тя си беше подготвена за... Не знам, за мен аз носих основно. В смисъл, че мене не ме бива много по финните неща. Васето се... Шпакловката може беше най-така... Да, беше, защото шпакловката е майсторска работа и май това беше А консултанти от Мосио Бриколаж идваха имаше, да. Значи ние правихме нещата, ама си имаше професионалисти, които да ни консултират и ние чиракувахме основно, защото иначе щеше да е пълно бедствие. Нямаше да е по-добре репетиционната накрая. Цялото това изживяване така не ви ли вдъхновява и за нещо много, за някакъв ритъм, да кажем, да включите и четката върху барабаните или нещо такова? Затова не сме се сещали за четката върху барабаните. Не, определено ни вдъхнови за това, че една банда може да прави много по-интересни неща и компании като Мосио Бриколаж, които са отворени и свежи към такива идеи. Ние просто видяхме как дори от едно ремонтиране може да стане страшно интересен проект. Който мисля, че ще можем да го видим и в едни специални клипчета. Да, те вече клипчетата се качват в страницата на Мосио Бриколаж във Фейсбук. В страницата на Мосио Бриколаж и в нашата Фейсбук страница до сега има към 20 клипчета, които качваме. Общо взето в тях има и съвети, има и как в една количка в Мосио Бриколаж има в една количка обикаляме и правим серенада за клиентите. Има и едно жестоко състезание с товарни колички в склада на Мосио Бриколаж. Това искам да го Има го, да, качено е това вече. Общо взето хората много се радват. Много се кефат. Браво, момчета! Доказахте, че музикантите, освен да свират, могат и да ремонтират и да им се раждат такива идеи. Много важно е. Един музикант първо трябва да се научи да носи, след това да свири. Какво да носи? Инструменти. Добре. Всичко от един концерт на свирането е примерно час и половина. Носенето поне 4 часа. Да носиш, да си свалиш техниката, да занесеш. Знаете ли, аз имам едно мое любимо правило на 5 пъта. Предварителната подготовка предотвратява провалянето на плана. И в това влиза и носенето и всичко останало. Точно така. Освен да ви благодаря за това, че дойдохте с един час по-късно, това просто е заради времето, спечелист Мосио Бриколаж. Следете редовно, разбира се, страницата на Мосио Бриколаж във Фейсбук, където ще откриете вече споменатите от нас клипчета. Също там може да давате и майсторски съвети на самата банда. Малко музика сега с марка Good Music Society, а след това ще играем за играта на Мосио Бриколаж. Днес ваучер на стойност 20 лева. Melodies rushing through my mind as I keep running. Where can I go? How can I hide from the eyes of the one who keeps chasing me day and night, like a heavenly hound, heavenly hound, heavenly hound. The king is my desire,
fortress in the night. He sets my heart on fire. My strength is when I fight. I hear him in the distance, running for my soul, crushing my resistance. It's all the only Едно от прочетата на Good Music Society в ефира на Националното Дарик Радио и играта Спечели с Мусю Бориколаш. Време е сега да отворим нашия телефон 984-983 с код за София 02. Въпросът ни на 28 октомври, когато поспахме с един час повече, отново е като за музиканти, просто защото преди малко имахме и музиканти на гости. А следният въпрос е: кое от изброените шумоизолация, стана дума преди малко за шумоизолацията, ако сте слушали внимателно, веднага ще може да отговорите. Давам ви 3 варианта за верен отговор. А. Каменна вата, Б. Минерална мазилка или теракол. Кое от изброените е шумоизолация, каменна вата, минерална мазилка или теракол? 984-983 с код за София 02 е телефона за връзка с нас. Един от вас ще си спечели ваучер на стойност 20 лева от днешната игра Спечели с Мусю Бориколаш подарик. Следващата ни среща, добре знаете, е утре, понеделник между 15 и 15:30 часа, когато отново ще играем. Сега обаче към първия, който иска да даде верен отговор на въпроса: кое от изброените е шумоизолация? Здравейте! Ами, шумоизолация е каменна вата. А вие сте? Митко Кирмичив от Благоевград. И ми трябва за вилата. Ако ми трябва така горе-долу, ще ви кажа колко. Ще направим сделка с вас и така. Това по принцип в ефир или извън ефир трябва да стане? Ами извън ефир ще бъде, може би ще ви поканя в някой софийски ресторант. Може би скрим. Добре ми звучи тук опит за подкупване. Дали обаче ще се вържа, малко по-късно ще разберете. Благодаря ви, Митко. Към следващия, здравейте. Ало. Здравейте. Добър ден. Кое от изброените е шумоизолация? Каменна вата, минерална мазилка или теракол? Теракол казвате вие? Теракол, да. Вашето име? Откъде сте? От София. Божидар от София. Добре, благодаря ви. 984-983 с код за София 02. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Според мен верният отговор е каменна вата и колкото е по-тежка, толкова е по-добре като шумоизолационна така вата и така нататък. А вашето име? Агоп Каспарян. Каспарян, откъде? От София. Добре, и вие вече сте в списъка. С моя списък, този, който е на обадилите се в Спечели с Мусю Бориколаш днес. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Верният отговор е каменна вата. Аз съм Вяра Стоянова от София. Благодаря ви, Вяра Стоянова от София. И вас ви записах към следващия слушател. Добро утро! Добро утро! Как сте? Красимир Петров съм от Русе. Ага. Шумоизолиращия материал е каменна вата. Добре, и вас ви записах. Благодаря ви за обаждането от Русе. Здравейте на следващия. Ало, чуваме ли се? Добро утро. Ало. Добро утро. Добър ден. Добър ден. За играта ли се обажда? За играта трябва да се обаждате. Да, отговорът е каменна вата. А вашето име как е? Никола Горинов. Откъде сте, Никола? От София. Горинов, нали така? Горинов, да. Горинов от София казва каменна вата. На къде пътувате? Към София пътувам. Добре, лек път ви пожелавам. Това е Спечели с Мусю Бориколаш подарик. Кое от изброените е шумоизолация? Каменна вата, минерална мазилка или теракол? 984-983 с код за София 02. Един от вас ще си спечели ваучер на стойност 20 лева. Здравейте! Някой слуша силно радио. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Може ли малко да си намалите радиото, да ме слушате в слушалката? Обажда се Ивайло Стефанов от град Етрополе. Така, редовен участник. От гора, казвате вие. Благодаря ви, Ивайло. Кажи речи, във всяко издание на Спечели с Мусю Бориколаш се включвате. Сега към следващия. Добро утро. Ало? Добър ден. Утро. Добро утро, добър ден. Май двама сме се включили едновременно.
Много са желаящи, така че не знам. Да. Слушам ви. Аз съм София Иванова от София. Отговор е А. Каменна вата. Добре, София. И усмихнат ден. И на вас усмихнат ден. Поспахме си с един час повече. Какво по-хубаво от това? Само, че до вечера малко по-рано ще ни се стъмним. А това е друга тема на разговор. Здравейте. Добър ден, обажда се Ксения Дечева от София. Отговорът е каменна вата. Хубав слънчев ден на всички. И на вас, не знам колко ще е слънчев, сиви облаци над София. Точно когато се сменяше тази нощ времето, имаше ураганни ветрофе, но сега с грижа за дома и градината играем за ваучерна стойност 20 лева. Здравейте! Добър ден. Добър ден. Отговор е каменна вата. А вашето име? Красимир Славков от Варна. Красимир Славков. Да. Добре, благодаря ви, господин Славков, за това ваше обаждане. Успявам да запишам всичките ви имена. Към следващия, здравейте. Добър ден. Добър ден. Обажда се Таня Христова от Етрополе. Отговора каменна вата. Благодаря ви за това ваше редовно обаждане и участие от Етрополе. Здравейте и на следващия. Ало. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Обажда се Владимир Йотов от Враца. Да. Отговор е каменна вата. Казвате вие. Добре, благодаря ви. А въпросът ни е, кой от изброените е шумоизолация, каменна вата, минерална мазилка или таракол? 984-983. Здравейте. Ало. Добър ден. Чуваме ли се? Ало. Не знам, това самолет ли е, трамвай ли е? Здравейте. Явно тук няма да се чуем, Ива. За съжаление. Беше много шумна атмосферата около нашия слушател. Здравейте обаче на следващия. Здравейте. Слушам ви. Каменна вата. А вие сте? Аз съм Илия Младенов от Шумен. От Шумен Младенов. Добре, благодаря ви. Здравейте и на следващия. Ало. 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 Здравейте. Здравейте. Отговорът ми е каменна вата. И Йорданка Рангелова от Пловдив. Рангелова от Пловдив. Добре, благодаря ви. Към следващият. Ало. Добър ден. Добър ден. Ми да се включа в играта. Включете се. Вата от камъни ми е отговора. Добре, ще... Добре, да каменна вата. Добре. Вашето име как е? Петко Наков от София. Петко Наков от София. Добре, благодаря ви за това ваше обаждане. Последен слушател за днес. Имаме само още малко време. Здравейте. Ало. Ало. Здравейте. Ало. Слушам ви. Добър ден. Добър ден. Отговор е каменна вата. Обажда се Елисавета Стоичкова от София. Благодаря ви, госпожо Стоичкова, за това ваше обаждане на телефон 984-983 с код за София 02. Имаме още само минутка, защото след това, разбира се, трябва да има жреби, да ви кажа още няколко думи за финал на спечелист Мусио Бриколаж, така че само още минутка. Здравейте на следващият. Здравейте. Слушам ви. Отговор е каменна вата. А вашите имена? Обажда се вашата редовна слушателка Таня Максимова от Враца. От Враца. Така, благодаря ви. 984-983. Още слушатели. Здравейте. Ало, здравейте. Слушам ви. Ели Трайкова от Пловдив, каменна вата. Трайкова от Пловдив. Добре, благодаря ви. Вашият отговор е верен. Здравейте. Ало. Да, чувам ви. И аз ви чувам. Отговора. Така. От търговица обаждаме Ерджан Ибрямов. И Брямов. Да. Накъде отивате в момента? На Нилата Дора. Добре. Дано времето да ви го позволи. Здравейте, може би и на последния слушател в ефира на Дарик Радио. Здравейте. Ало. Здравейте. Здравейте. Каменна вата, малко е тежичка, но дава добра изолация. А това особено е важно. Нали така? Да. А вашите имена? По-добра е от стиропора. Добре, вашите имена? Ангел Ангелов от София.
Благодаря ви, Ангел, за това ваше обаждане. Край на играта ни за днешния 28 октомври. Малко музикантски въпрос, защото шумоизолацията е много важна за музикантите, а и за онези, които работим в радио. Но, кое от изброените беше шумоизолация, каменна вата, минерална мазилка или теракол? 99% верни отговори. Наистина отговорът е каменна вата. Това е шумоизолация. Само един каза, че е теракол, ако не се лъжа. Сега е време да спечели някой от вас, тъй като днес не знам защо, но не си писах номерата, под които ми се обаждате, с затворени очи, ей така където ми се спре химикала, той печели. Честито на Красимир Славков от Варна. Красимир Славков от Варна печели ваучер на стойност 20 лева от любимата ни верига. Още в понеделник от Дарик София ще изпратим в Дарик Варна наградата на Красимир, така че той в следващите дни може да отиде в офиса на Дарик Радио в морската ни столица, откъдето да получи своята награда. Още веднъж печеливш Красимир Славков от Варна. Това беше всичко от спечелист Мусю Бриколаш за днес. Следващата ни среща ще бъде в понеделник, след това във вторник, след това в сряда, между 15 и 15:30 часа. До тогава може да посетите сайта www.mr-bricolage.bg, фейсбук страницата на Мусю Бриколаш, също така и блога на веригата, откъдето с грижа за дома и градината да се заредите с много вдъхновение за ремонта. Аз съм Инес Павлова, тон режисьор Ивайло Дулевска. Чао за днес и до утре! В предаването има продуктово позициониране.